Созопол. Созопол се намира на живописен полуостров в южната част на Бургаския залив, на 35 км от град Бургас. Този град, с 7000-ната си история, днес е един от най-популярните морски курорти в страната. Древните исторически паметници и неповторимата романтична атмосфера на стария град привличат много туристи от цял свят. В стария град са запазени къщи, строени в средата на 18 и началото на 19 век. През 1974 година той е обявен за музей. През 2010 година при археологически разкопки в съседния остров Свети Иван са открити мощите на Свети Йоан Кръстител, които днес се пазят в храма на Свети Кирил Методий в Созопол и привличат поклонници от цял свят. Тази находка е една от причините Созопол да бъде на първо място в топ 10 от туристическите обекти в класацията Чудесата на България. В близост до Созопол се намират много интересни природни обекти. Любителите на природата могат да се насладят на резервата Ропотамо, обхващащ устието на река Ропотамо, и да се разходят с корабче, за да видят редките представители на местната флора и фауна.